Добро утро на всички. Правя това видео, защото вчера най-накрая вече разбрах каква е причината да има цялата тази атака срещу исторически парк, срещу мен. Преди се двоумях, не знаех точно каква е причината за последната атака. Мислех, свързвах ги повече само с перките в Ветрино, но какво се оказа? Вчера гледам в интернет ми пуснаха копие от публикация на Капитал, в която те казват, че Делян Добрев, това е на ГЕРБ, човека, който отговаря за енергетиката и който смазва всичко. Този човек е отишъл в подкаст на Капитал. И там говорят за енергийната независимост на България, офшорните паркове и добива на газ от Черно море. Офшорните паркове. И тук веднага ми светна. В Варна, Балчик, Бургас, Обзор искаха да правят офшорни вятърни паркове. Което първо да се говори за енергийна независимост е най-голямата простотия. Тези паркове не са български. Забележете, не са български. Те се поставят извън територията на България, морската, и не носят никакви данъци и приходи в България. Тези паркове ние купуваме енергия, която е скъпа и се унищожава туризма, риболова и живота по цялото Черноморие. Това е причината да не се иска да се направи АЕЦ Белене и това е причината да има атака срещу нас, защото ние спряхме тези офшорни паркове, вятърни паркове и тяхното строителство. След като го спряхме, господин Борисов най-нагло дойде в Варна и каза, че няма да подкрепи закона, тогава, който трябваше да направи така, че да промени. Той не е закона, ами да подкрепи, да, по някакъв начин да се гласува да се поставят тези офшорни паркове. И в последствие веднага направиха промяна в един закон, в който да не могат местните да решават, а да може от най-високо ниво в държавата, ако се сметне от национално значение, да може това нещо да го решат в София, без да се гласува през Народно събрание. И, значи, забележете каква подлост. Господин Борисов е най-подлият човек, който е известен в България. И тук се вижда как той работи с Прокопиев и с Продължаваме промяната Да, България. Защото, първо, как Капитал ще викат някой от ГЕРБ? Или те изведнъж казаха, че евроатлантизма ги обединява. Убийствата на хора ли ги обединява? ПП и ДБ и Прокопиев с Борисов. Мафиотските структури ли? Спират ли да купуват гласове ГЕРБ навсякъде в България? Спират ли някъде мафиотската си структура, с която унищожават всички хора? И това всеки един от вас го знае. Всеки един. И тук идват възраждане. Тогава говорих с Костадинов и му казвам, защо по никакъв начин тук не ни подпомагате да организираме съпротивата, Варна ще се унищожи. И той така през зъби каза, аз съм близък с Борисов и говорим по този въпрос. Ще видим какво да направим. Аз съм близък с Борисов. Тогава не го помислих това нещо, какво означава. Сега вече ми става ясно. Защо Костадинов ни занимава с глупости, когато не само родния му град Варна, цялото Черноморие и туризъм ще бъде унищожено. И вижте, най-важното, това е един основен отрасъл за България, без който ние няма да си покриваме разходите и държавата няма да има бъдеще, нито работни места. Затова тук започват да вкарват непалци и узбекистанци, защото постепенно туризма по Черноморието се превърне във второ качество за някакви бедни хора и такива, които да идват, вие се плащате от мигранти, ама това, което ще дойде тук като наркоман и алкохолик и ниско платена твар по Черноморието, направо ще ви се стори тези афганистанските и сирийските емигранти ще ви се сторят като културни хора, в сравнение с това, което са ни подготвили. Първо искам да запомните, офшорният вятър не е енергийна независимост на България. То е енергийно робство на друга държава. Енергийната независимост е АЕЦ Белене. АЕЦ Белене. Дори имаме собствени находища на уран, които може да разработим и може да тръгнем да овладеем технологията как да правим ядрено гориво сами. Или за ядрената енергетика ние дори имаме гориво.
което може да се прави. Отделно има нови реактори, които после може да построим, които работят с отработеното гориво. Атомната енергетика е нашето бъдеще. Вятърните паркове са убийството на България. Офшорните паркове, дори пари няма да влизат и ще плащате скъп ток и ще ви унищожат туризма и риболова. Борисов и Продължаваме промяната, ето къде са. Сега разбирам, ето защото повече хора казват, добре, де как атаката е комбинирана. Ами вижте го, и тези хора се готвят да управляват заедно в името на това да може, вижте, да си поставят съоръженията, които ще унищожат България. Това е нещо, което трябва да знаете и това е 100% истина. Влезте в Капитал, вижте подкаста с Делян Добрев, вижте нещата, които отново започват да ги организират за зелена енергия. Всички хора по Черноморието. Тръгваме от Варна, Балчик, Обзор, Созопол, Несебър, Бургас. Ставайте и тази измет. Наистина, аз съжалявам, че това нещо трябва да го кажа, но то вече направо съм потресен. Как може тези хора, които са уж по някакъв начин ви заблуждават, че ще правят нещо за вас. И това го правят още в предизборната кампания. И после няма да имате оправдание. ГЕРБ повече от 40 депутата не трябва да имат. Продължаваме промяната, повече там от 15 депутата не трябва да имат, 20 максимум, които са им крайната фракция. Дайте им общо 60 депутата на крайните привърженици и да приключваме с тези сили. Възраждане няма какво да говоря. Хора, които да предадат народа си, Костадин Костадинов да предаде родния си град, това е трагедия. Ето, тайната на всички тези, които злословят срещу мен и исторически парк, откъде е била подбудата. И това е 100% факт. Проследете го и ще видите фактите. Заедно трябва да преборим ламята. Виждате, че събирането на Продължаваме промяната с ГЕРБ е факт и това е нещо, в което тези хора извършват престъпления заедно и Продължаваме промяната България не са за закона и за реда. Така че трябва да действаме усърдно.